Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Предимно облачно ще бъде времето утре, но валежи не се очакват. Ще духа слаб северо-западен вятър. Максимални температури 27, минимални 17 градуса. Край морето ще преобладава слънчево време. В четвъртък ще е ясно и слънчево. Вятърът остава без промяна. Максимални температури 29, минимални 16 градуса. Такова ще е времето и по морския бряг. В петък до обяд ще е ясно и слънчево. След обедните часове грамотевичните бури се завръщат. Ще духа слаб вятър с променлива посока. Максимални температури 28, минимални 19 градуса. Същото време ни очаква и по Добруджанското Черноморие.